Cash Mafia 2020 Roeselare Spouw Business komen binnenkort met Sharan. Yo, cash от мене капе, cash от мене вали, като видя колко кеш и обръщат уши. Толкова кеш имам да те зарим, по 1000 на ден пръскам. Цяла година топлим сене с дърва, а с кеш в камина. Приборите в кухнята не са златова платина. В аквариумът ми плува три делфина. Твоята като ги види подскача като пружина. Къщата ми храм по-голяма е от замък. Искат мен на маса да се хранят, няма да им дам жалост. Слушай рапър жалост, продължавам нататък. Много такива тези викат от тебе разплакат. Пау, пау!